Вземи си бански, отиваме на нашето море. Царевици парат не се варят! Зърнакето на Памела Андерсън! Сега е модерно без бански. Дай да се смилим на туристите. Отвратителен запад. На Силвето е по-хубав, нали? Събличи се! Къде е майка? Горето, щичо, младен се облича. А ако става дума за истинска любов? Искаш ли да ти покажа скалата на шведката? Мръсник. Как не те е срам? Такива неща се правят само ако си имаш млада любовница. Жената, господин, е слабо, беззащитно създание, от което няма спасение никога. Дяволите, искам секс поне един път в седмицата. Се разберем ли сте? Ти си пълен идиот. Ужас. Тя и моята не може да се сдържа нервите. Потом разберемся. Бягайте! Толкова е хубаво, че и на плаща ми се ходи. Не обичам плажа. Дай ми на мен дъбова гора. Виж, аз не съм такава. Айде! И вучевото под една подножа. Аз бачкам по цял ден, а няма кой да ми намаже гърба. Как така няма кой? Благодаря. Добре, лесно си дал. Помощ! Всеки гледа да крадне, всеки гледа да влачи. До това време ми гепиха куфа. Ма как ще разберете, че в България? Живота на туриста е ад. Няма спасение.